Тази вечер от 18 часа в Алтернативата очаквайте. Цензура или закъсняло изключване? Трябваше ли Тръмп да бъде заличен от социалните мрежи и какво следва от това? Капка Тодорова, Вени Марковски и професор Нели Огнянова. Кой се прицелва в комисията по досиетата? Разговор с Екатерина Бончева. И Антони Герасимов. Какви са очакванията за изборите на един от младите активни протестиращи?